три отбора при момчетата и три при момичетата участваха в игрите по бадминтон при учениците 5 и 7 клас. Регламентът предвиждаше всеки сблъсък да включва три единични срещи и два сблъсъка на двойки. При момчетата на първо място се класира Соло Максим Горки. Втори остана селекцията на второ основно училище Пет Корачо Славейков и на трето място е тимът на девето основно училище Веселин Ханчев. Старозагорският първенец продължава и на етапа на зоналното първенство. След като нямаше съперник от областта, при момичетата на общинските игри победител остана селекцията на природоматематическа математическа гимназия Гео Милев. Вторият отборът на второ основно училище, Петко корачо Славейков, а трети остана девето основно училище. В Стара Загора си определи областният първенец при момичетата като в драматичен сблъсък селекцията на Сола Сиолевски-Гълъбово победи с на две срещи възпитаниците на ПМГ Геомилев. В среда ще се състоят и двубойте при юношите и девойките 80 клас.